Здравейте, скъпи приятели! Неделно от сервиза на PCTech България. Днес си почиваме, но имаме малко натрупани извънредни поръчки, като ето тази конзолка тук, PlayStation 4, която трябва да направим и да бъде готова за понеделник, защото клиента така ни помоли, а ние сме изпълнителни хорица. Конзолката, стандартни оплаквания, шуми и става доста топла. Айде да се гмуркаме в дебрите на мръсните PlayStation отново. Стартираме традиционно с визуална инспекция. Клиента ни предупреди, че редовно ползва прахосмокачка, като старателно почиства всичко. Дали обаче това е достатъчно? Точно сега ще разберем. Въздуховодите наистина изглеждат добре, вентилатора прилично и точно когато си помислихме, че конзолата няма да бъде толкова атрактивна за TikTok видео, нещата лека по лека започнаха да ескалират. Видно е, че само с прахосмокачка не става, а прахът ставаше все повече и повече. Под долния капак се разкри тотална кочинка, много фин прах, който е покрил всичко и дори е образувал кълбета. Захранването страдаше от същата съдба, наблъскан прахоляк по всичките му компоненти. Термоподложките по-скоро приличаха на прегоряла мекица, термопасата отдавна не съществуваше, а само забележете каква температура е излъчвал този чип. Яйкс! Кочинката продължава с пълна сила и по радиатора и вентилатора, които след малко ще минат през банята, но пък ето, че поне BIOS батерийката е добре и няма да се наложи смяната й. Ето го и радиаторът, изкъпани свети, а сега идва рети на тази котка, която трябва да направи ето така фиу и да изчезне от ребрата на вентилатора. Сглобяваме си обратно на чисто, слагаме новите подложки, корпусите са вече като от магазина и започваме с финалните щрихи по конзолката, за да зарадваме клиента на макс. Стартираме я и вече имаме тиха, хладна и готови за нови гейминг приключения конзолка. А вие, ако имате необходимост от профилактика на лаптоп, компютър, конзола, каквато и да е, компютър, какъвто и да е, лаптоп, какъвто и да е, просто ни потърсете. Град Пловдив, братя Бъкстон, работим с клон за цялата страна. А вие бъдете здрави и успешни. Виждаме се отново. Чао!